Здравейте хора, днес ще го довършим нашият... Ще направим мапа Аба Кейвинг, който утре с Марти ще поиграем малко. Както и да е. Нека започнем. Така, нека потърсим подходящо място. Първо. И веднага намерихме едно хубаво място. Така. Първо искам да обходя малко пещери наоколо. Това не е пещера даже. Защото ми харесва. Как де? What? Shit. Мега странно. Окей. Чакам, което трябва да се заредат. Как де? Добре, вървим насам. То почти нищо няма, бе. Да, бе. Кофти. Добре. Пещеричка. Бе, тя като е в планета. Я дай да видим. Не, да целка е някаква задънна улица. Чай бе, то голяма работа. Тъл, ще го играем. И да направим World Spawn. Добре, сложиме. Така и окей. Нека направим честовете. Самите честове. Не бе. Абе, в цвета ли ще ги слагаме са? Добре. Добре и това ще е за мен. Това ще е за Марти. Добре. Първо се подготвяме за мен. В смисъл няма как. Добре. Нека вземем един workbench. Не, аз по workbench. Нека вземем enchanting table. И примерно, не знам, ето тук. Сложим. Не. Първо трябва да наредим. Обичи, тук няма да е. Ето тук. Добре. Не. Бе, окей. С една стена още повече тук. Не, така и тук нареждаме букшелфове. Ане, строй бе. Идиот, как де? Добре. Тук. Е, толкова ще го направим. Искаме ефектно. Ей, нас не трябва силката чекирка, бе. Как не се усети? Добре. Ще направя. При това, нека го сложим така. Нека прихване малко. Окей. Blast Protection. Fire Protection. Breaking 3. Blast Protection 5. Deep Strider 2. Окей. Тая броня ми харесва. Добре, ти ще за мене. За Марто ще е другото. Само да запомня. Ето тук е. Тук ли беше, бе? И аз го бих... Окей. Добре, че са честовете, иначе нямаше да го намеря. Често. Добре. Така. Нека си вземем един Envil. Не бе. Да, бе. Може нещо да му направим. Примерно някакви табелки. Не. Искаме честен Аба Кейвинг. Така.
Добре. Само тук. Ето го. Направо си го намерихме. Силката, че Breaking 3. Окей, хубави неща. В смисъл, много добри. Стават. Така, ето го. Добре. И това ще са моите работи. Да. Няма са само това. Добре. Взимам това и... Да. Тук трябва ми храна. Ще взема... такива пържолки. Добре, нека сега вземем нещата на Мартин. Добре, така. Добре, ако има нещо по-хубаво, ще му го взема. Не, ще помся. Няма взимаме нищо. Добре. Нека отидем при грамадните букшефове. Да, бе. Сериозно ли, бе, хора? Breaking efficiency. Shit. Окей. Тонус едно. Хубави неща. Това не е хубаво. Тонус. Майко, какви сте тонусове, бе? Това. Съжалявам, човек, обаче аз искам този меч. Аз имам привърженост към това нещо. Към Fire Aspect мечовете, така че това обаче е по-силен. Ако не вярваш, провери в Google. Ако гледаш да е, това е по-силен. Обаче аз просто много харесвам. Мале, не го много са хуи нещата. Завиждам му. Нищо. Аз преизмислих самия мап, така че... Трябва да намеря Unbreaking, Looting, Fortune, Looting, Power, Fortune, Unbreak, Его. Силката, че едно, окей. Ако някой се изгуби нещата, това не знам сега какво да направя. Ще направя спешно отделение. Не знам кой ще направя, хора. Аз знам какво. Ще внимаваме. Тък му взе книгата. Силката, черно, фак. Добре, нека му вземем тогава поне нещата. Добре, нека и май сме готови. Май сме готови. Не сме готови, трябва да направим спешно отделение. Как ти да ви? Защото ако някой умре, това ще е много гадно. Добре, ако някой умре, има право да си читне нещата. Аз ще ми ви читна. Окей. Това е едно и също и на двамата, така че дори да проверя така. Хора, направих маба Кеви, не сме. Нека го оградим. Ако някой си мисли, че може да ходи, защото жестоко се е заблудил. Не бе, момче бе. Копчетата не действат тук. Да го направим на Peaceful. Защото са много дразнещи мовете, по принцип. Добре, ще е много неефектен на кевинга, бе, ако е на Peaceful, ама... В смисъл, не ми се занимава. Чудовища. Не ще се състезаваме за копане, бе. Писат те са чудовища. Тук нека заградим също. Е така. Ако някой наистина си мисли, че тук ще може да ми минем. О, гад. Станаш. Просто да се откажем и ще сложа блокове на двамата. При мен каладра ми...
Служат така столна, ако има. И е време да направим да е Always Day. И ми хора, това ще всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Да, сприх Survival Mode ставаме. Тук си взимаме Always Day, окей. Режем ги. И ми хора, това ще всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Утре ще направим малко кейвинга. И... Та да. Чао.